Имам въпрос към теб. Слушам те. Ти всъщност в предаването, в разговора с Маги, каза, че ти си ме проучил преди да влезна в предаването и всъщност не си чул нищо лошо за мен, нито пък си чул, че съм обвързана или че имам връзка с мъж от преди предаването или след предаването всъщност. Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума. Ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж, това е скрито. И когато аз звънна 2-3 телефона и питам за нея, това не е информация, която е широко достъпна. Защото ти си неговия вариант да избяга от семейството му и това всъщност не е нещо, което се знае, защото той го пази в тайна. Така че нямаше как да разбера тази информация. А как го разбра след предаването? Защото хората гледат по телевизията и лично неговите приятели се свързаха с мен, за да ме питат, имало ли е нещо с вас, какво се случва, какво правите, как го правите и защо го правите. Тая е с него още от преди предаването. Искам му кола, искам му апартамент, даже знам колко пари ти дава на месечна база. Само да попитам, това към днешна дата актуално ли е, макар и тайно? Абсолютно актуално. Актуално е. Да, тази връзка продължава? Да. Актуален слух. Човека даже вчера е бил в София при нея. Не е вярно това. Добре. Не, гледай сега. Аз имам камери вкъщи. Искаш ли да изкарам записи? Той не е идвал у вас. Не, той аз така, че идвал у Ами аз вас. съм си била вкъщи. То се вижда кога съм се прибрала и дали съм Кога се виждала с излезнала. него, нямам представа. Нямам представа. Нямам представа. Гледай, Значи никой не на очаква от слухове теб, не ми се слушат, никой не честно очаква от теб казвам. да дойдеш тук и да си признаеш всички тези неща.